Здравейте, приятели! Вървя си аз тук с една хубава пътечка в прелесната Витоша и си мисля как тя олицетворява пътят на лирическия герой. Път, по който всеки един от нас е поел, търсейки да намери себе си. И в този ред на мисли исках да ви споделя, че преди време се запитах кое е моето парченце от пъзела, наречен Земен рай. Как бих могъл аз да допринеса за това земята да бъде едно много по-добро място за живота. И този въпрос ме отведе по пътят на себепознанието. Път изпълнен с много предизвикателства и награди. И някъде там по този път, точно като този, с нагорнища и трудности, аз открих отговора на своя въпрос. И то е как бих могъл да допринеса за това земята да бъде едно по-добро място за живот. Какво е моето парченце от пъзелът, наречен Земен рай? И то е да помагам на хората да установят и да осъзнаят по-скоро всъщност неустановените възможности на нашите тела да се възстановяват физиологически, психически и по всякакъв начин. Аз смятам, че е нужно да се пуснем в дълбочина натам, защото само личният опит има значение. Всеки казва различни неща, но ние знаем най-добре за нещата, които сме преживяли. И така смятам, че всеки един от нас би могъл да допринесе с неговото парченце от този пъзел, за да изградим земният рай заедно. И така, аз смятам, че здравето е една необходимост, за да всеки да изрази себе си по най-добрия начин. И затова съм се впуснал натам. Какви са нещата, които аз съм установил, че задействат възстановителните процеси в тялото? Основополагащо е, добър ден, хранителният режим и кой всъщност е той. Отговорът на този въпрос го има в природата навсякъде около нас. Ако се загледаме, ще разберем. Това е основата. Върху него се гради всичко останало. Ако имаме такава здрава основа, с добър хранителен режим, можем всяко друго нещо, което правим, би било много по-ефективно. И така като ни надграждащи колони. Това са различните практики и методики, които можем да използваме. Като дихателни упражнения, физически упражнения, разходки сред природата, биорезонанс, постене, излагане на студ и много други. Прилагайки ги тези неща, ние може би ще добием някаква представа. Всеки има своята лична опитност. Какви са неговите възможности, какъв е неговия потенциал. В YouTube каналът на Restart Zone и Facebook страницата аз ще се постарая да пускам различна информация в тази насока, като моята идея е да посадя в съзнанието ви едни семенца, за които ако се погрижите, ще пораснат големи, силни дървета и ще ви възнаградят с плодовете на личностната трансформация. И това да разберете кои сте вие, кой е вашия път и с какво бихте могли да допринесете. Пожелавам на всеки един от вас смелост, да не спирайте да търсите този път, защото приказката тогава започва. Преди да завърша, искам да ви припомня, ако ви харесва това, което чувате, ви моля да харесате нашия канал или Facebook страница, като по този начин бихме могли да достигнем до повече хора. И така, смело напред по този път. До нови срещи!